И здравейте хора, това е епизод 9 от нашия Survival. Следния път направихме кутията, заменихме колата, а не сме я заменили. Ходихме до боса, а до него зомбито, но тук нямаше. И както казах, както обещах, ще събираме бял дърво този епизод. Ще си оставя всичко тук, понеже то няма да ни е необходимо. И когато разтоваря багажа, ще се върна. И така оставих си работите и сега да варим за дърво. Ще си вземем таксито. Както обещах, специално за бяло дърво ще идем. Елена няма да го убивам, понеже искам той да живее. И на мен не трябва месо много страшно много. Тук да виждам и две бели дървета. Си паркирам колата тук и почвам да изсека. Ще убирам по някой друго дърво, колкото за XP. Да не забравям къде ни колата, близо до пътечката. Надявам се да помня. Както виждате, това го правих доста дълго време. Дървото се бъгна. Това е гадно. По-дни жестоко. Ще трябва чак до там да отидем и когато стигна, ще се върна. Ето го! Уау! Едно дърво ми точно. Оцелях с моите приятели, бях си направил пещата ми. Не е много удачен избор, защото едно зомби дойде и не изяде. Защото постоянно си спрях и къщата, тя беше само бял дърво и пълен сад. се чуете защо обикалям дървото, вместо да се
направи алуминиум. И да се отцепа така. Когато го обикаля, ще става по-бързо. Както виждате, имам място за още две парченца. И вземам и дърво, вземам си колата и се връщам вкъщи. Добре, след като се върна в къщата, ще продължа. И здравейте! Отново съм тук. Ето ни е къщата. И сега ще си направим къщата. Изглежда малко по-красиво. Ще направя doorway. Това doorway така. Doorway. Ще опана няколко стени. Да, ще опана стените. 3 стени нагоре. Тук няма пилър. What? This shit? Ще направим тавана тогава. И след като направим тавана, ще отида, ще си отглъша в той и ще приключа с този епизод. Хоп. Хоп. И ще отида, ще направя наклона и ще се... Да, ще отида. Това няма да спирам. Ще едно пайн лук. Трябва ще отида колата на... Това няма да се ми струва интересно, майче. Затова ще го направя в кадър си. Ще паузирам, като отида в града. Ще нали, след като направя стената. Извън кадър ще плъша къщата. Този път наистина. Обаче с пайн покрив ще бъде другата страна. G-Craft. Всъщност то няма време да минем колата, за което съжалявам. Клиповете са само по 10 минути. Еми, хора, това беше всичко от мен. Абонирайте се за мен, присвойте клиповете и оставете по един коментар. Чао!